Добре дошли на звездната територия Холивуд. Hi everybody, this is Sabrina. We are starting today the week of the Oscars. Настъпи сюблимния момент в меката на киното – седмицата на Оскарите. Everything is ready for the night of the Oscars. Първото събитие от тази седмица е посветено на италианското кино и култура. Събитието е известно още като италианските LA награди. Пред камерата ни застана организатора на фестивала сеньоре Паскал Вичидомини. Los Angeles is the right place to have such an event in such a hot moment of the year. This is the 5th annual Fashion and Art Fest at Los Angeles, Italia, and we all think that it's very important to have all of us sharing culture, sharing values for an unforgettable week with the Italian contemporary and classic movies. Bye. Ciao. Ciao. Почетен гост на вечерта бе Куентин Тарантино. Нищо, че е само половин италианец. Но за сметка на това, бащината кръв на Тони Тарантино явно се оказа много гореща и силна. Куентин бе придружен от режисьора на оригинала на Гадни копилета от 1978 година, сеньоре Кастелари. А ето го и култовия спагети уестърн герой Франко Неро. Sono qui con Franco Nero per voi, Club News Bulgaria. Great actor. Ciao Bulgaria, ciao. Piacere, good. А каква е причината Тарантино отново да е нагребена на филмовата слава? Неговия ремейк «Гадни копилета» има 8 номинации, и то какви? За най-добър филм, най-добър режисьор, най-добра поддържаща роля на уникалния Кристоф Валц и още сценарий, звук, монтаж и операторско майсторство. Дори хитовия и прескъп «Аватар» получи по-малко номинации. Звездата от Старския хъч Фред Уилямсън изпрати специални поздрави на българските зрители. Обичави! I love you guys. Обичави! Hollywood Confidential. Sì, обичави! Fred, the best actor ever. Вечерта продължи с гала вечеря, на която не бяха допуснати камери. Специален гост бе и Андреа Бочели, който преди броени часове получи своята звезда на алеята на славата. Очаквайте следващата седмица кадри от събитието. А сега последната холивудска клюка. Тя е посветена на 2 папарашки снимки от въпросното събитие, които оставят много въпросителни. Истината е, че чаровната мис Паризи е била буквално следвана от Куентин на дансинга. Но каква е причината, не знаем. Дали пък не е италианската връзка? След това те напускат Chinese Theatre и цялата компания, но явно вече без Тарантино се отправят към елитния Крес клуб. И ако клюката по повод папарашките снимки получи развитие, очаквайте лично мис Паризи да донесе горещите новини директно и поверително от Холивуд. I hope you enjoyed that. We had so much fun tonight. I love you guys. Vi voglio bene. Običavi. See you next week. All you Calabrese do the mambo like a crazy.